ученици, днес ще представяте своите проекти. Мостови вместо стени. Кой ще представи своя проект? 13 номер, Иван. Госпожо, мостове без стени. Това е... Момче, ти си готова, я моква и сега се едно. Ако не си готов, може да седнеш. Здравейте! Извинявайте, че прекъсвам. Разбрах, че подготвили някакъв проект. Как вървят нещата? Ами, Иван днеска трябваше да представи своя проект, но изглежда не е готов. Защо така бе? Предполагам, че утре можеш отново да опиташ и ще се справиш. Иване, по-добре се откажи, че не ставаш. Да, моква и само се слагаш тук. Оставечко номера. Аз вярвам, че ще се справиш. Кажи им, че грешат. Не с твоя вятър ще срещне огън, каним те, пали сърцата ни съживление, овдишай в мен, не с твоя вятър ще срещне огън, каним те, пали сърцата ни съживление, дишай в мен. Приятели, имам малко трудности, имам нужда от вас в момента. Знаете, че съм в нова гимназия, нова елитна гимназия, където нивото на обучение е високо и е трудно. Това за мен не е проблем. Знаете, че ще се справя с това. За мен по-голям проблем е да се справя с учениците и с учителите. Понеже съм ром и съм бил приеман там. Не знам какво да правя. Се представяте, вярваме в тебе, ти си мъдър. Ще вярваме, че ти ще успееш. Така е, бъди смил, ще успееш във всичко, което правиш. Спокойно, братле, не веднъж си помагал на някого от нас. Вярваме, че ще успееш. Ако има някакъв проблем, винаги можеш да разчиташ на нас. Винаги ще сме насреща, ще ти помогнем. Да, вярно, ти си ми помогнала в много неща от живота ми. Ще успееш. Благодаря много, момиче. Днес е време Иван да представи своя проект. Хайде, Иван. Нека съборим стените на различията помежду си. На тяхно място да построим мостове, които ни обединяват. Защото помните ли? Различията ни обединяват! Браво, Иване! Отлично си се справил днес. Браво, Ванка! Днеска ти построи мостове. Продължавай така.